Тази година ние направихме четвърти национален пленер, като най-ярките дарования в тази област от децата са вече доказаните Анастасия Лучева, София Николаева, Лъчезар Бобеков, но тук искам да спомена и името на един вече утвърждаващ се художник, млад, за когото ние подкрепяме още от ученическото му битие, а именно Иван Узунов. Сами ще имате възможност да видите неговите 4 работи, наистина пленерни работи, пейзажи от Драгоин. Освен тях, разбира се, като професионалисти участват и няколко художници, като най-известните имена сред тях са имената на професор Бисера Вълева, преподавател и шеф на катедра в Софийския университет, и доцент Мариета Савчева, също от Софийския университет.